процес на обучението в семейството, както и на тяхното учене на вярност. И нашите партньори са от Гърция, от Турция, Румъния, Литва и Сърбия. Отложихме в смисъл такъв, отложихме срока, понеже заради пандемията, това беше декоришен. И отложихме с една година изпълнение на дейността. По принцип, проектите, вие знаете, че нас работи и са подкрани по начин, че има предварителни дейности, дейности по време на самата среща, сега ще имаме уъркшопи и така нататък. Участвам на щастите, вие видяхте. Това са нашите приятели, работим много години с част с гръците, с Литва, с Румъния сме работили и в предишни проекти. Това имам така вече родина нашето училище, с което носим ден. Това е в общи линии. Нещата са полезни, дейките са полезни. Имаме ефект, малки са изтъпките, но са на лице. Това е в общи линии. Участвам в такива срещи и пътувам постоянно
И сега от страна на домакините искам да ви пожелая едно пожелах добре дошли, да се чувствате добре в нашия град, въпреки времето, да споделиме нашите традиции и обичаи и ние да, нашите деца да споделят да, от вашите традиции да разменят опит. Аз участвам много в такива срещи. Сега в момента съм изпратила деца по Еразъм в Сицилия. И от опита ми, който имам, искам да споделя, че разбрах, че всички ние, макар и да говорим на различни езици, да имаме различни културни ценности и обичаи, всички ние сме едно голямо семейство. Радвам се, че пандемията отмина и наново можем да се събираме, да обменяме опити и да се опознаваме. Пожелавам ви ползотворно сътрудничество и нека никога да не спира това сътрудничество, да се надгражда, защото децата са бъдещето на Европа и чрез тези проекти в един по-късен етап, когато станат по-големи, те вече ще бъдат по-подготвени и само ще надграждат. Пожелавам ви приятен престой и приятна почивка. Finishes, it would be a good idea because we have been here three times, four times,
to make twinning our towns, our cities. And it is a informal proposition to the municipality. Да не може да продължиме партньорството, това казва, че това се направи, че иска да имаме партньорство с обръщаване. Метовете и обръщаване. И са годове. Извинете се, извинете се.